Че са на къде са, ме? Ето тук нагоре. Къде? О, oh, yes, светнах с някаква ръчка. Виджу нарегно, do you like my sword? That Are. Is the Oracle, and know I am the Oracle, and know you like my sword. Нещо си диаманти. Ау, мерси бе, Бокук. Хооо, аз ги нокбаквам. Аре, лате бе, аре бе. Да, аз съм горе, бе. Аз ги нокбаквам, човек, бе. Бе, бе, аз ги свърлям. Аз ги свърлям, ости направо да ги свърлам. Тъпи Бокук. Той аз ги свърлям, да. Бе, бе. Бе, някакъв нокбак, човек, бе. Ти са жалки от всяка, бе. Е, това... Ооо, бос! Бос? Лонкър бос! Идвам. 200 и 500. Оооо, чай, то няма да го нокбаквам и what the fuck? Не знам. А то ни дърпа към... А, това е една от способностите му, споко. Аз съм спокоен. Да. Не, не го нокбаквай! Той падна. Той се връща! Нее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 ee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 e
А, за мен не остаеш нещо. Е, споко ще има. В смисъл, тук няма много яки работи. Emerald, Eye of Ender, Mender. Е, тук имам стрели за мене. Редстоун, диаманти, миаманти. Я ще пет ми блокче тук бе, чай. Кой е блокче тук? Ме, чека, виж, е ти под мен. Под тебе. Не, пода! Чекай, чекай, кой е блокче? Чекай, ще пе. Другото. Долното. Аде, аде. До мозката. Е, той ска да избяга, бе. Никаква идея, обаче той пуска някакъв много як айтъм, доколко знам. Еми, аз как го убия човек без да фръкне? Да, но ти знаеш са къде той? Не. Кофти. Трябва го намерим. Е, той уж са телепортна и ме... Нали той са телепортна има събор? Колко невинно го каза. Ама той си да телепортна и ме събора, кака ти. А, его долу! Бързо! Че, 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 лутна ли всичко? Ами, малко. Окей. Идваш ли при мен? Споко, идвам. А, вафа споко, да. Ако искаш да... Ако искаш да портне. На. Аха! Хааааа! Ау, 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 ау. Би го в гръб, аз... Чакай, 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 някакъв педал. А, какво е това? Аз помислих, че това си. Аз го бия, аз го бия. Ау, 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 ау. Мри, бе, мри, бе! То съмва миньони, бе! Да. Гледай го, и ме тегли към него, гледай го педал, бе! Бе, бе! Аз ги нокбаквам, споко. Ти го... Чакай. Ама бива, бива толкова малко. Епа, тегли ма нещо! Е, как? Па, на 200 хилт е, само още 200. Оу, get wrecked, kid! Нищо не му правиме, абсолютно нищо не му правим. За какво му правим? А, нали ще е яко ако дойш? Не знам тук. Че, трябва го да дойде напред да го бим. Абе, давай, давай, би го така! Ей го, бе. Окей, мате. Така го правихме, така му правихме точно. Ама ни демиш не му бихме. Бихме му супер много демиш, че ги махнем тия педали. Ебе, ела пак го закреш, ще ти дай бърз. Идвам. Ето, че ма забравя пръста. Ааа, копалето! Гай го, господин бос! Гай го, гай го! Господин бос, теглите ме! Господин боса, слави! Боза, слави! Ааа, заболавай мене пръста, ще ми се чупи меча, чек. Ах, прави се. Спъртам при тези, защото съм жал. Чакай, какво прави тоя меч? Ама това е по-як ендер меч, бе! Да. Ти помниш, че е същия. Че, ела да лутаме още замъка, смисъл да го провериме точно, сме сигурни.
Ай, плюс аз искам си го тествам, бата, да вие колко демидж прави. Нещо ме нали ме дадеш? Ми... не знам, май не. Расизъм! Къв расизъм, бе? Садам за човек. Ти нито си черен, нито нещо, човек. Къв расизъм. Расизъм към белите. Ай, аз съм бял, бе. Ми ти си бял и мразиш белите, няко. Майстъв номер 3. Намерих си бял бакпак. А, шит. Сега още, след като свърша да таковам, клипа и оттам си купувам една клавиатура, защото... защото е ясно. Да. Че са всичките солове, дет не ми трябва да белия бакпак. Така. Поправи же. Ми мъчи се да го правя, но не знам. Нали сега ще имаме още един замък? Имаме още един замък. Чакай, искам да видя какво прави този меч. Ами там, като ти ми ще го видиш. Тук ние минахме целия замък. Окей, че тогава ще си изкопам пъта. Please do not ignore, do you like my sword? Ow, that was the oracle knowing the... Окей. Okay. Cool. Какво? Аз се трябва за експлозивна, хината експлозивна. чай, сега аз отивам към втория замък, към третия замък. Да. Къде е това? Ти тръгна ли вече? Да, ти писе. Ако искаш. О, шет! Аз пробивам в момента от един замък, ще пробия в другия. Че, че запуснах мапа и ми лагна. И аз тръгвам към нея. Така. Аха, видях. Има някакви малки кули, сигурно... сигурно следващия епизод ще се занимавам с кули. Чеки. Ай. Аз ще как, къде ми е бумеранга? Прасе? Прасе, стой мирен. Бум! Ааа, това е много яко! Не. Последен... Чакай, искам си пробвам мече, колко... 7. Критва много, мисля. Ау, така ли? Така ли? По телефона ли говориш, бе? Аре бе, бумеранг. Вау, хината! Какво е тоя ръж от тебе? Глед. Аз съм мога ги удара тия хубаво. Ау! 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 Педали мършави! Пълни букуци. Земята вика хината. Къв е тоя меч, бе? What the fuck? Погани го тоя къв меч има, бе. Това какво е, бе? Къде е, кой? Аз вече го убих, what the fuck? Имаше някакъв уникален меч, разбираш, някакъв супер голем. Да. Окей. Паси майката, че. Чай се да съм. Тя си взима кебабчета, дебалак. Аз да лутна набързо тя прости. О, лампа имаме! О, да. Лампичка. Така, намерих лампа. Лампа? Да, лампа, без метъп. Какво е специалното на тази лампа? Еми, fancy lamp, просто пише никаква идея какво е специалното. Окей. Че да видим и тука. Добре. Тука има ли кол? Нема кол. Кол, сворд, сворд. Аааа, колко пъча? Изби го това. Holy shit! Това е? Тук има някакви руди. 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 Не го ли познаваш, е Рудито? Руди, като брата на Уди. Да. Чичето на Жуди. Да, същия.
Батката на Пуди. А, да. Че. Тя... А, мишка, мишката ми направо умирам, разбираш, умирам. Тя клипове трябва да се кръщат клавиатурата. Да се кръщат умирам. Да, ай че умер. Умирай! А, то ендър меч човек е не е много полезен. Не ли? В смисъл не бие чак толкова много демидж. Ми да. Примерно ако го енчантна обаче ще бие също. Не, не знам, никой идея какво прави ендър меча. Би трябва да е някаква специална способност, примерно shift click. Shift. Не, нищо. А! О, намерих я, намерих я, да, намерих специалната способност. Как пускаш специална способност? Задържам shift и десен бутон на меча. Shift и десен. Да, е, не чак кой знае колко. Значи, мога няма никакъв ефект. Обаче, като си инсталираме диспенсър мода... О, задължително! Тогава вече ще е много по-добре. Искам се поправям живота, се поправя. Тия кули ми... Тия занаци ми пребаха живота, човек. Да. Сървъра... Ау, ау. Това беше метал. Нето. Аха, умри. Иначе Naro Hosting е добър, нали? Да, Naro Hosting. По-добър е от... от Bobby Hosting, а Fire. Не знам. Не. Fire... не знам. Нямам често така, не знам. Особено на Fire нета. Знаеш какво? Fuck the Ender Match. Искам си ония. А! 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 Прикривам, прикривам! Ако искаш може да легнем да спим пак, защото... Да, само си взема да беря меч. Не беляко! Идва ми беляко с мега меч. С мега кебаб. Кебаб по меч, мебаб по меч. Да го дугаш, мистер Спайдър. Спайдърмен зомби да го духа. Чакай да спинкаме. Споко, е сайдо. Споко. Така, електрик. Аре, сега ще спим. Не знам, тук в някаква рандом къща ги вера. И жагам те. Мистер Кука да го духа. Не, ще искам да хапна от тортата. А, така. Бей чата, човек. Доста креативен. Нека чат. Ето, меч скоро ще ми се щупи добре, значи го скодирам. Го пазиш. Да. Напри си Diamond Great Sword или нещо такова. Диаманти. Еми, не си ли събрал? Не съм брал. Тогава. Спочвам малко бумеранга, повече си използвам. А светни малко е. Светне тук е, осветя. Че? Той е бумеранга хабилити са е. Да. Ама много бавно. Абе, мани го тоа щит. Мистер Кулка, да го... Леле, тоа бумеранг за нищо не става. Ти заста само да крадавайте ми, човек. Виж между другото, защо имат някакви неща над главите си някакъв път? Перца? Някакви, да, някакви картинки, усмихнато човече. Ми никаква идея. Why no, сигурно му са се рее. Ми те се молят в църквата, ама трябва да... Литвата! Спарта Марта, баба Марта, да го духа! Да. Трябва да удържим прохода, не, на хубав! You shall not pass! Умри! Добре, удържахме прохода, малко влязоха, да щупим и са меча, но това не ми трябваше. Ау. Ехе, този къде е фърчил, е фърчил. Ама това още има, бе! Аре, о тебе, аре, бе, айде, бе. Ау, аре, бе, фо ще ми кате за мишката, бе, а? Ами те тук се спамват точно на живите. Знам, виждам. Тъпи бокуци, брат. Той е тия арчерите, направо ми провалят живота, бе. Светни малко тук, че носи. Не мога, провалят ми живота в момента, чай. Маскът съм с
Iron Match им бия по... на диамантен му бия по едно демидж. Яко, метнах си бумеранга вместо... да си използвам лъка. Чакай дес! Запри го, за да го цепа с лъка. Кое? А, това ли? Медезно. Добре, май свършиха му ли тете? Тия деца молят. А, ще ми се чупи диамантения меч, не искам. Той нокбак има. Ще трябва да ползвам ендър меч. Май да. Не искам, бе. Ще ползвам лъка му. Уф, бронята си, скоро и те му е да ми зачупат траса. Бронята ми, nope, аз съм окей. Всичко ми е на пречупване. Всичко ми е почти малко изхабено. Мисля, не на цяло. Сеща си. Да. Спорто! Опа! Окей. Мерга. То съм го завързал с мене, чеки са влага, ще се го влага. Вау. Това е. Типи, умри от хляб, бе. Умри от хляб. Ге, е те най-забавно да го вържиш за тебе. Какво си го притегли някой? Mm-hmm. Ау, ау. Светил, светулката. Тук има ли светулки? Twilight Forest има. Значи сигурно има. Чай, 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 то да не гърми, че ми писна от такива. Падна ми глава на крипа. Омага! Бамо майката! Кое е боса са? Това ми пусна метеор гащички обаче. Само това видях. Малък тъп шибан син слайм. О, хилваш ли ти? Хилваш ли копале? Хилваш? Хилваш, разбрах. Разбрахме, господине, че много хилвате, значи трябва да умрете. Да, не умрете. Йоу, долък, разбрах, че опичаш да хилваш, затова ти купих пишка в бопарата. Аре, умри, бе! Леле, то ме цепи вече повече от половин час. Ще дигна 40 лева, човек. И аз съм почти 40. Вики е на линия в скайп. Гай сега, какво става? Стой. Тука ли си? Да. Гай се, стой. Значи... Погоди сега, греш ли ти там? Да. Еми, мой да кажа, че пак трябва да спрем на спартанци, както и си. Мене ми... Фаги. Оооо, натрупват се. Мене ми има и бос. Някой ти спами в стима. Да. Омага. Аз за какво имам хънгър? Опа! Yes. Той е тос. Okay. Той е бос, да. Не, но той е спорт на някъде. Шелава, Станислав. Там бос. Памбуш, лев джук! Заскоза. Ай, внимавай. Yes. Айде, да се. Чакай, бе, запри го да го удара. Какво е, заправя съм го, бе. Само, че той има ръца, набре. Ръца. Някога в тебе, човек, и не мога да го таковам. О, като знам, че има още горе, че е да влезна поне малко. Нещо ма бие! Боса, че. Малка. Още храна. Чейса. Май стъф. Вземам кола. Да остава повечето помидията ми трябва. Тол меч ще си го слава тука. Не, ендър меча няма да го ползвам, човек. Ще си направя направо един диамантен грейт сорт. И това е. А, да, аз да си направя. Имаш ли клечка? Имам. Че също имам. Да. Да. Той ти трябва една клечка. А, да. Ще видя дали имам достатъчно диаманти. 11 диаманти, сега ще скъбя за диамантен меч. 6 трябва. Е, да. И все пак... изхъби клич. Нищо, ние после като почнем да купавам, кой знае колко диаманта ще... тук диамантите не са проблем, сеща се. Да, точно това. Защото ние само от кулите сме ги взели, а пак ако купаваме... Ако купаваме...
Ако вземем и другите кули замаци, ще... Кулите близнаци. А, да. Е, се удърж го тоя. И ево Стас. Peanut butter jelly time, ой, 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 шит. Шит. А, удърж го тоя. Цялата маха, айдва. Ха-ха-ха. Това е като циганин човек, цялата руда. Цялата руда се насъбира.